Здравейте всички, аз съм Глътка 47 от Vrugaz TV. В момента е 3.30 на сутринта. И аз реших да ви споделя какво е FTL, FTL, или както играта се казва, наистина, Faster Than Light. Това е, доколкото помня, малка инди игричка. Не знам как да нарека, бих не нарекал roguelike, обаче не е точно така. Идеята е, че тук вие се събирате един кораб. Ще направим играта на изи, защото повярвайте ми. Тайга лъжи. Това е easy mode. Easy mode е normal mode. Normal mode е hard mode. Така че... Fuck this mode. Играта е много трудна. Сега, тук имаме избор на кораб. Имаме няколко кораба, за жалост. Аз съм отключил само 3 от тях, защото повечето от тях се отключват по доста трудни начини. Но както и да. Имаме един... Крузър, един инженерски кораб и един Золтан крузър, който има много хубава щит. Този има едно оръжие, което може да спира щита на противниците ви. И има също дронове, които могат да бият вместо вас. А идеята е, че вие спалмате един дрон, нали? Пускате един дрон, дрона лети около противниците ви и ги стреля. Вместо вие се занимавате да ги стреляте с лазери и ракети. Този е първият, нали, нормален кораб, има ракети. Всичко му е стандартно. Честно казано, смятам да избера инженерския кораб. И сега какво виждате вие? Вътре вие виждате стаите и екипажа си. Имам чувство, че този епизод ще стане 4 часа, но ще гледам да обяснявам нещата възможно най-добре. Така, значи имате няколко различни стаи, които помагат, нали, на кораба ви да работи. Имате двигатели, имате щит, имате врати, имате сензори, имате... Доктор, медицински център, може така да го наречем, където, нали, вашите хора могат да се хилват, нали, ако бъдат ударени или оцелени с нещо, оръжия и тази част на вашия кораб, който управлява дроновете, които са малките роботчета, които са ето тук. Сега нека обясня, значи двигателите ви, както може би си представяте, карат кораба ви да върви. Дават ви додж също така по време на битка. Щитовете ви предпазват от изстрелите на противника ви, но могат да бъдат свалени, зависи колко са силни. Камерите или сензорите ви показват какво става и всички стаи на вашия кораб, и ако бъдат апгрейднати, може да виждате какво става в чуждия кораб. Това са вратите, които ви може да отваряте и затваряте, за да спирате огньове, противници, които дойдат на борда ви. Може да отваряте, нали, външните шлюзове, за да излиза кислорода, за да гасите пожар, ако случайно имате пожар на кораба. Ракетите ви, нали, това са оръжията ви. Ако случайно бъдат унищожени или повредени, няма да може да стреляте с едно или две от оръжията си или напълно, нали, всички. Това е кислорода ви, който ако случайно изтече или бъде повреден, нали, кислорода ви почва да изтича, ако кислорода ви изтече нацяло, екипажът ви загива. Това са вашите дрони, както казах, това управлява дроните, ако бъде повредено, те спират и така нататък. Сега, тук е нашия кораб, може да го кръстим де кюфтеч. Защо? Защото съм пълен идиот, им се спи. Така, тук имаме няколко различни, всъщност не са различни, само човека не е различен. Но това е инженер. Инженера поправя два пъти по-бързо. Но не може да се бие, смисъл, ако случайно се сбие с някой, прави два пъти по-малко демидж. Човекът няма никакви специални сили, няма плюсове или минус, това е нормалното нещо, което съществува в галактиката. Ние сме хора и сме пълни бокуци, не може да правим нищо добре и нищо зле. Но за сметка на това сме ефтини в магазините, да. Така, в... Ето това меню има някакъв... Type B, доколкото разбрах, ви дава някакъв друг вид на този кораб. За жалост трябва да се минат някои от тези ачивменти, които са доста трудни. Например, един е за да имаме 3 различни дрона активни, което може да се постигне лесно. Да унищожим противников кораб само с дрончета, това също е лесно. И... да, трябва да спрем 4 различни системи на противника с нашия Ion Blast. Сега да обясня малко за Ion Blast. Значи това оръжие, в принцип, не прави демидж, но като оцели, например, щита ви, ви спира щита като на цяло или може да ви спре оръжията. Ако оцелено оцели вашата стая за оръжие, тя ги поврежда, нали, за малко, защото стреля с някакви иони магически. И ви не може да бъде оръжията си. Така че това е много хубаво. На Augmentations
Ето тук виждате какви са специалните сили на кораба. Например, този има специалната сила да хилва абсолютно всички на борда. Независимо в коя стая са, това е много хубаво. Може да имате 3 такива едновременно. Може също да имате 3 оръжия и 3 дрона. Зависи обаче дали имате достатъчно енергия за да ги захраните, но за това ще обясним малко по-късно. Другият е Дикифтеч. Той се казва Грозоли, той се казва Карис, той се казва Шуце? Шуце. Норвин. Надявам се, че се чете. Карис. Ти си Джони. Добре, Джони, ти си нашия нов капитан. Така, започваме. Така, след да описаме историята. Значи, вие носите много важна информация, която трябва да дадем на федерацията. Ай, по-скоро носим важна информация, трябва да я занесем на, как да кажа, последното ниво. Нали, информация на федерацията. Както де, може да го прочете сме. Започваме, това е нашия кораб. Сега, обаче, къде е? Това ли е? Не, фак. Това е Джони. Джони, ти си новия капитан. Грозоли, ти отиваш на двигателя. Което не е задължено всъщност. Не е задължено да имате някой на двигателя, просто да 5% повече доч. А ти, Шуце, отиваш на щитовете. Всъщност, сега се замисля, фак да, че ти идваш на щитовете, защото щитовете така ще се зареждат малко по-бързо. Управлявате героите си с, нали, тъкате лялото копче на тях и къде да отидат, също може да използвате F1, F2 и F3, нали, така нататък, F4. С Space давате пауза, като давате пауза може да отваряте врати, да пращате команди и така нататък. Това е хубаво за използване, докато играете. Така, ако случайно отворите някои от тези шлюзове, кислорода свършва. И ето къде кислорода ни падна, ако случайно натиснете, мисля, че беше Z, всички шлюзове се отварят, всички врати. И сега малко по-бързо се проветрява кораба. Сега, ако назовем джъмп, и за нашата карта. Това е картата на сегашния сектор. И имаме няколко избора. Идеята е да стигнем до тук, но, например, не може да дойдем насам. Сакаме тук, изчезване едно гориво. Също така, чакайте да обясня само малко за самия худ. Тук имате хелта на всичките си... на екипажа си, така да го кажем. На всичките си екипажници, ще да кажа, както и да. Тук е щита ви, който засяга само с един щит. Нали, може да се вгледне до 4. Това е горивото ви, това са ракетите ви, това са дроните ви, това е скрапа ви, който се използва за апгрейди и така нататък. Това е FTL драйва ви, който ви позволява да летите по мапа. Това е хелта ви, ако случайно доза хелт падне, вие умирате. Това е енергията, с която разполагате. Може да използвате, за да слагате, например, на щит, двигател, кислород, доктор. И оръжие. Също така дроните изискват също енергия. Тук имате управление, сензори и врати. Добре, сега имаме няколко опции тук. Опциите са следните. Намираме някакъв скаут, който е спрян явно. Може да опитаме да свалим данни от него или да вземем 14 скраб. Се опитаме да вземем данните от него и успяхме да вземем едно гориво, 2 ракети, 15 скраб. И сега би трябвало, пише, че взехме някаква информация за сектора и сега може да видим какво става на сектора. Например, ето тук може да има кораб, тук може да има кораб, тук има магазин, който за жалост няма да може да стигнем. Тук има магазин и тук има дистрес. Сега ще отидем към дистреса, защото някой му трябва помощ и ние може да му помогнем. И така, този рън може да свърши много бързо, ако го направя. Сега някой е тук, е нападнат от огромни извънземни паяци и може да изпратим някой да помогне. И това може да ни донесе точки, да, може да ни донесе ракети, нали, като казвам точки, имам преди скраб, може да ни донесе ракети, но може и да убие някой от екипажния. Има голям шанс някой от екипажния да умре, а тъй като екипажния е изключително малък, няма да се възползваме от тяхното предложение, нека да умират, съжалявам. Така, тук има кораб, надявам се да има кораб, за да се сбием най-после, защото вече 10 минути ви обяснявам само за играта, без да ви покажа никакъв геймплей. Сега, добре, ето това е битката. Те искат да избягат. Те също така имат дрон, но и ние имаме дрон. От тук активираме дрона си, ето къде се появява той, от тук активираме оръжието си и сега, ако натиснем едно, ние може да използваме нашия Iron Blast, например, да свали щитове един. Прицелваме се в щита им. Нашия дрон е тъп. Сега щита им е спрям, вижте. Това нещо спира щита им.
Спряхме им управлението. Сега не могат да излетят, защото нали те искат да избягат. Сега ще им спра дроните за малко. Също така изреждаме незаме, защото доста демидж. Ще им спрем и оръжията, защото тия оръжия бъдат адски много. Така, повреждат ни дроните, кое значи трябва да изпратим някой там, който да ги поправи, но явно няма да стане така. Ще оставя този лазер, също така дайте, ще пуснем Outfire, ще стреляме директно по щита. Или по дроните, защото явно те набият. И някой повреди оръжията ни, но ние на време успяхме да унищожим противника. Така взехме две гориво, две ракети и 20 скраб. Сега, Топич ще поправи оръжията ни, ще изпратим друга ни приятел да поправи дроновете. И това е противниковия дрон, който лети в бездната на космоса. Без цел. Докато не бъде откраднат от някой космически циганин и не бъде продаден за скраб. Защото такъв е животът. Тон-тон. Но се е по-сериозно. Така, изарахме доста демидж. Биха ни доста, да. Много жалко. Това ще дойдем ето тук. И ще видим дали има още някой, с който да се сбием. Имаме някакъв кораб и може да поискаме от него нещата му. Или да го избегнем, не ще му поискаме нещата. Ето къде ще шибаняка. Пускаме си дрона, който да ги нападне, пускаме лазер и топа, ще бим по оръжите, защото те нямат дрони. И тъй като имаме лазер, който явно мисва, разбира се. Да, много благодаря лазер. Сега може само да гледаме всъщност. Честно казано, не е много силен самия геймплей. Така и тя надариха със мисля, че ракета. Така че сега се поправим кислорода, защото кислорода ни пада. Кислорода ни пада адски много. Но нашия дрон продължава да соли противника, като му поврежда двигателя. Също така оръжията му са доста зле. Потрошихме му и кислорода, и оръжията. И той е само на един удар, надявам се да го унищожим сега. Видите преди, че всеки път, когато пуснете дрон, ви взима дрон парц. Така, 16 скраб и ново оръжие. Бърст лейза. Нека да го видим, натискаме шип. Тук имате екипажа си, може да разглеждате всеки от екипажа си и неговите умения, както виждате, нали. Всеки от вашите хора може да вдига 6 различни скила. Те са управлени, нали, тръгваме от ляво надясно, отгоре надолу. Така, първото нещо е управление на кораба, второто нещо е двигатели, третото нещо е щит, четвъртото е ракети, петото е поправяне на кораба и шестото е бой, като разбира се не може да се биете. Сега имаме бърз лейзър. То лейзър е хубав, проблем, че не може да го захраним, защото иска две енергия. Нямаме достатъчно енергия да го захраним. Също така, ако тук сложим още една точка на двигателите, ще получим 5% додж. Няма да апгрейдам нищо за сега. Ще дойда в магазина, за да видим какво става тук. Най-вероятно да се поправим, може да купим гориво. Да видим какво предлагат. Интересно. Колко не така. Тук ще взимаме 10% повече скрап. From any source. Това е много хубаво, така ще го вземем. Тъй като е рано в играта, смятам, че е добра идея. Да го вземем сега, ще купим малко гориво и си скърчихме всичките точки и за жалост сега не може да се апгрейднем, за да използваме в новото си оръжие, но това не е проблем, надявам се да намерим скраб. Така, някакви пичове на някаква лаборатория, която се е подпалила, може да ги спасим, може да изпратим някой да се опита да ги спаси, или да се докнем с тях, или да тръгнем да се докнем. Взехме 11 скраб. О, имаме нов човек в екипажа. Чакай. Ти пък къв беше? Къде беше тия пич? Ти си на щитовете. Джонс, приятелю мое! Джонс всъщност е мантис, той е богомолка. Може да си мислите, че се шугувам, обаче не, той наистина е богомолка. И богомолката са много хубави за битки, това е хубаво. Хубаво е да има богомолка. Сега богомолката ни ще оставим на двигателя, защото ни дава 5% додж. Няма често казано къде другаде да я оставим. И както виждате, преследвачите ни бавно, но славно успяват да ни настигнат, така че трябва да бързаме към изхода. Защото ако ни настигнат е Game Over Man. Тук има някакъв противник, който ще бъде унищожен.
Окей. И те имат малко дронче, което иска да бъде унищожено, но ние ще целим по кое? По дроните им. Всъщност не. Ще целим и по оръжията им. Всъщност, забравя да го спомена. Но можете да спирате няколко неща едновременно, ето така. Като сменяте постоянно къде стреля. Лазъра ви. Фак, мислехме. Така, унищожихме им управлението, което би трябвало да им намали доджа. И щитовете им вече взема да се повреждат. Така. Упс. Без да искам да снах едно, за да стрелна. И мога да ви кажа какво стана. Извинявам се за което. Те ми предложиха най-вероятно гориво и скрап, за да спра да ги бия, което в повечето случаи не се струва. Всъщност, в някои случаи се струва, защото някой път ви предлагат повече ракети. Например, ви предлагат 5-6 ракети и няколко, и там едно-две гориво и 15 скрап, а вие като ги обичате, взимате едно гориво, една ракета и малко повече скрап. Така че, сами може да се замислите дали се струва. Нали, ви избирате. Така, това е края, изземаме какво е това. Някаква система намерихме, в нея има скрап, дрони и така нататък. Добре. Какво може да направим? Може да си апгрейдним кораба от ето тук. Тук може да апгрейдвате системите, например, вижте в дясно ви изписа колко бара. Например, ако вдигна два пъти щитовете и успея да ги захраня, щита ми ще се удвои. Проблем, че аз нямам толкова точки. Също така мога да тук да се дигам доджа и така нататък. От тук мога да се дигам пауъра, който ми трябва. И от тук мога да се гледам оръжията. За сега ми трябват, нали, 35 и още 50 точки, след това да взема и 2 power bars. Тук може да се гледате камерата, управлението, което ви дава повече evasion, вратите да ви са по-здрави, по-бързо да се хилвате и така нататък, но за сега смятам да не вземаме нищо. Затова ще отидем в следващия сектор. Next сектор. Pirate Control Sector и Rock Control Sector. Ще отидем в Rock Control Sector, защото не искам пирати. А и се опитам да ми на един чалендж, така да го кажем. An unvisited location. Тук няма никакви лоши неща, така да го кажем. Може да се изберем на рандом просто. Къде да отидем? Някакъв small trading outpost намерихме, който не иска да трейдва с нас. Не харесват нашия вид. Рок. Расата. Не съм много, как да кажа, дружелюбни. Може да купим някакъв слейв от тях, някакъв роб от тях за 43 скрап, или да ги нападнем, или ги игнорим. Най-вероятно ще ги нападнем, защото fuck their bitch ass. Всъщност, знаете ли какво? Нека да спрем този лазер, да пуснем един дрон, да пуснем бърст лазера, да ви покажа какво прави. Защото вижте, в момента имам, оръжията ми имат само 3 енерджи, което значи могат да захранят това. Но не могат да захранят и това. Но могат да захранят това и ми остава едно енерджи в повече, така че използваме този лазер и ще стреляме по тяхния щит. Този лазер би трябвало да прави демидж, но тъй като, в смисъл малко демидж, за разлика от това, което не прави никакъв демидж, след на някаква ракета ще ни шибне. Добре, това прави доста демидж, както може би виждате. Това е хубаво оръжие. Най-вероятно ще го използвам за сега. Защото може да унищожи щита, а другото само го спира. Другото не прави никакъв демидж. Така, ето, предлагат ни един от тяхните роби. И аз смятам да го приема, защото честно казвам не вярвам да взема нещо, което да се струва повече. В смисъл, един човек струва към 40 скрап в магазина. А не вярвам те да бяха пуснали 40 скрап или нещо, което да струва 40 скрап. Може би ако взема много гориво или дрон парцове, да, но според мен се струва. Ядма, че не дава опцията да вземете роба и да ги унищожите, защото аз честно казвам бих направил така. Замислете се, може, те ви предлагат да ви дадат нещо, което, нали, иначе бихте убили. Но, да, аз бих взял роба и бих ги унищожил, за да ми взема и другите неща. Така, you encounter a small craft with minimal population, its rock crew members recognize that rock homework is less on propaganda that keeps the population check and you want to pop. Значи ще кажем, ето това,
promise to share with them the truth they have been denied. Жалко. Трябваше да ме дадам първото, че боговете им са казали, че те са тук, за да се включат в екипажа ми, може да спечели някой. Какво продава тоя магазин? Shield Charge Booster, Boost the Ship's Recharge Rate by 15%. О, това е много хубаво. Weapons are made immediately available after an FTL jump. Това е хубаво, но скъпо. Allows the ship to jump, let any press. Да, това ни дава да се връщаме към предишни локации. Това е много, много, много интересно според мен. Ще дадим да се зарежда 15% по-бързо. Смятам да го взема. И да се поправя, и да купя гориво. Готово. След което най-вероятно ще трябва да апгрейдим щитове, да се струва, все пак да имаме щитове. Защото в момента щитовете ни са доста слаби. А сега... някаква минерска колония. На една миньори. Някаква зараза ги е погнала. Може да спратим нашия инженер да им помогне. Готово инжениране. Това синото е специално, смисъл, което се появява само при някой случай и е 100% win, така да го кажем. Магазин пред нас, но няма да отидем в магазина, защото няма нищо интересно. Смисъл, има само 30 скрап, няма никакъв смисъл. Така, виждаме противник, пускаме дрона, зареждаме бърз лезера и стреляме по неговите щити, защото това е единственото нещо, което би го спасило, честно казвам. Тъчка, много се радвам, че на този клип успя да взема бърз лезер, нищо то първи Iron Blast. Хубав е за спиране на щитове, но това нещо е по-хубаво, когато директно унищожи щитовете. Така, тук ще ни повредиха малко оръжията и ни спряха. Сега нека да дам пауза, само да поясня. Значи, оръжията са повредени съвсем малко и виждате, че едното от трите ни, нали, пауър щитни е щупено. Пауър барчетата не е щупено, което значи, че може да захраним само нещо, което иска две от тях. За наш късмет, това нещо иска само, нали, нашия бърз лезер иска само две. Така че това не пречи да спрем да стреляме. И може да продължим да унищожаваме противника си. Ето, готово. Даже бота продължава да го убива, въпреки че е мъртъв. Ще дадем насам. Също така, един протип. гледайте да изфармите възможно най-много от всеки сектор. Оу май гад, не! Това е много лошо. Значи, имаме натрапници на борда. Също така, това е много важно. Трябва да наглеждаме хелта на нашия екипаж. Хубавото е, че те се бият с... хора, чийто кораб ги хилва на абсолютно всякъде. Значи, ако ще дръпна шуца и ще го пратя да се хилни малко в... ще изпратя този пич. Също така, не знам дали знаете, но... така... да, сме близкото звезда, която ни прави адски много демидж. Също като пиче ужасно слаб в битките, не искам да го изгубя, но най-вероятно ще стане така, като гледам колко... да, току-що разгубиха нашия приятел. Което беше много неприятно, честно казвам, но... току-що изгубихме един от екипажа си, защото съм тъпокопален. Изпратих човек, който не може да се бие и да се бие. Също така имаме пожар, което е много лошо. Защото това е люкове. Ще дам джъмп и ще скокнем ето тук с надеждата да нямаме противници, защото иначе ще ни стане много тъп. Не, ще имаме шибани метеорити. Сега кое беше къде? Разглеждаме им хелта. Значи ти си на оръжията. Шутите си, стой тук. Старгар, ти идваш тук на щитовете. Буба, ти идваш на двигателите. Не, не минавай през огъня. И ще унищожим щитовете на този пич. Надявам се. Да, добре. Огънът изгасна, може да се затворим люковете. Изгубихме един от екипажа си, който не е чак толкова лошо, на мен лично ме е яд. Също така някакви мини нацелваме, с които ни обстрелва нашия противник. Така че ще изпратим нашия лазер да унищожи оръжията му, след което да унищожи кислорода му. Въпреки че той ще умре директно след следващия изстрел, да. Тук е доста опасно, защото е тези метеорити правят доста хубав демидж, ако ви ударят и като ви пробиват щитовете си. Така че трябва да чакаме FTL драйва да се зареди и вече може да се тръгнем.
Така, това беше малко прекъсване, сега вече може да джъмпнем и да отидем ето тук. Интервюя така някакъв аутопост е бил нападнат, но ние ще го спасим, защото сме мъже. Един бърз лейзър в оръжията би трябвало да помогне. Надявам се всъщност да го убия без. Всъщност не, чакайте. Ако пусна само дрон, дали ще мога да го убим само с дрона? Най-вероятно не. Факт да, че унищожаваме го. Имахме ачивмент да го убим само с дрони, но май ще ни трябва още един вид дрон. Ау, ще ни не е достатъчно здрав, за да прави каквото и да е. Идете предвид, че накрая играта става доста трудна. Аз никога не съм убил последния бос. Колкото и да съм бил здрав. Просто винаги бивам тотално унищожен. Така, този дрон би трябвало да не може да се поправя. Така, че просто ще му унищожа. Не, направо щита. Искаме две, изпращаме щита. Лазъра към щита. И щита му би трябвало да е леко повреден, но все още работещ. Не трябва да изгубим шуце. Шуц. Аре, убий го, убий го, убий го, дроне! Фак, мисна! Давай, дроне! Yes! Не знам защо имаме 12 ракети, които може би ще продадем, ако някой ни поиска да ги купи. А, така, може да избираме между два сектора, като тук пише дали са цивилни, дали са агресивни, дали са небила, което са наугадни с не... как да ви кажа... Облаци, в които сензорите ви не работят. Там може да е много лошо, ако ви се качат. Значи долу е Мантис, което не искам да отивам там, защото ето тия шибани богомолки правят много демич, ако ви се качат на кораба. Те винаги се качват на шибания кораб. Ето вижте какво става, кога сме в този сектор. Може да апгрейднем сензорите. И това да ни помогне малко. Не, всъщност. Не можем, за жалост. И така, насякъде сензорите ни няма да работят. Супер. Това е, нека дойдем на... сам. И това е enemy bot, който ще ни нападне, затова пускаме... О, ще той има дрон също, но не знам, ще е дрон, бе. Някой път имат дронове, които ги предпазват от ракети. За наш късмет ние нямаме ракети. За техен късмет, всъщност ракети са много хубави, защото някои от тях минават през щитовете. Ау, двигателя ни замина. А ако това пич спре да мисваше, е хубаво. Така, щитовете му са леко повредени вече. Също така имаме лоша повреда, също така хълът ни е доста повреден на 75%. Спрашваме всичко да бие по оръжията му вече, факт да чет. Така повредихме моето оръжие, продължаваме се пак да дадем демидж. Щитовете ни са много слаби, трябва да ги апгрейдим най-вероятно. Сметам да направя точно това след тази битка. Тогава повредихме му оръжията, което значи току-що победихме битката, защото не може да направи нищо по въпрос. Това е дрон, в него няма хора, които да поправят повредите. Камон, още един изстрел. Само още един изстрел. Yes. Имайте преди, че шипаните букмолки поправят адски бавно. Со бавно. Нека да обгледим щита сега. Трябва да обгледим щита два пъти, за да имаме два бара, както виждате в дясно, така един, два. След което да вземем едно от две пауър, да сепнем и да пуснем щитовете и пляс, вече имаме два щита. Всичко е супер, живота ни е по-добър. Чуваме насам. И пак ще сме в шима на небила. Няма нищо тук. Изчакваме да не се заради FTL драйва и заминаваме отново. Може да купим незнайно оръжие за 65 скраб. Може да го прибием! Тук би трябвало да има екипаж. Който ще поправи кораба, така че ще му гледам да му унищожа щита, възможно най-бързо. Надявам се, че този двоен щит ще помогне повече, отколкото преди. Също... И разбира се, че ще мислим. Защо не се съмнявам? И дрона ни от упор мисва. Този дрон трябва да бъде уволнен. О, боже мой, от тези щита. Така и вече няма щит, така че към оръжията. Когато искат да се тръгнат, което значи фак оръжията, двигателя. Повредихме въртите. Не, направо ще го унищожим всъщност, ако оцелим.
Бе, предлагат, ето са един избор. Предлагат ни 5 гориво, един дрон парт и 17 скрап, но няма да асептим, да видим какво ще стане. И вместо 5 гориво и един дрон скрап, ще видим една ракета и един дрон парт и малко повече скрап. Така че това е разликата, за която ви говорих. Набутахме се малко гориво, което често казвам, ще да се струва. Какво може да обградим? Със колко? Може да дигнем доджа. Да, всичко ще е точно, ако дигнем доджа. И до една сам. Извинявам се, че кашлам. Така, Rebel Ship. Prepare to chase them. Yeah. А, магазин. Някой ден в магазин да се поправим, да си купим най-вероятно гориво или оръжие, или ще видим какво. Колко не ни прави невидимия крю телепортър ни дава да изпращаме противници. Екипажа си на противниковия кораб. Това са няколко различни вида дронове, също чакайте да се поправим. Различни видове дронове, тези ще унищожават всичко, което видят на борда, което не е от нашия екипаж. Това е Beam робот, който прави адски много демидж. Това е Defense робот, който ще ни пази от противниковите ракети. Ще го вземем и ще си купим гориво, защото горивото в тази игра не е хубаво да свършва. Винаги е хубаво да имате много гориво. И нека отиваме към изхода. Така, те ни предлагат да ни вземат две гориво. Някакъв мърчант ни предлага. Да ни вземе две гориво и да ни даде един дрон парт, нещо, което аз не искам да правя. Окей, unvisited location. Някакви бичове ни дараха скрап и антиперсонал дрон, който не може да пуснем за жалост. Сега имаме проблем. Може да пуснем само един дрон, защото нямаме достатъчно енергия, но може да апгрейдим дроните за 30 и още да вземем. Всъщност не можем да го вземем. Може да апгрейдим дроните един път и ни трябва още пауър. Трябва ни две пауър. Така че ще ги апгрейдим по-нататък, нека не бързаме. Така ли, че дори сега да апгрейдна дроните, няма да имам достатъчно ток, че да ги захраня. По-добре да изчакам малко в бъдещето. И каква са опциите ни? Золтан или Рок Контрол сектор? Золтан, защото в Золтан сектор най-вероятно ще има по-малко противници. Тъй като е цивилен сектор. Тук някой иска помощ, нека му помогнем. Супер Кашон. To the rescue. Така, бля-бля-бля, дистрес сигнал, сателайт дефенс систем, бля-бля. Някакви пичове са си приебали дефенс система и сега не могат да се доближат да я спрат. Еми, ще използваме Iron Weapon, ще вземе нагоре в един дрон парти, пирси и едно скраб, което е доста всъщност. И че имаме нагоре. Че да фармим. Забравя да спомена, че всеки път нивото ви е различно, смисъл с различни мапове, с различни противници и така нататък. Сега нека пуснем един... всъщност Beam. Ще пуснем Beam дрона, за да го видите, и ще използваме бърст лазера върху тяхния щит. Номер е, че Beam... бота не прави никакъв демидж през щит, както може би забелязвате. Но се надявам да смъкна щита и той да направи демидж. Не, всъщност, няма да направи демидж. И ни повредиха оръжията. Ти отиде да повраваш дронът е бързо, защото дронът не е повреден. Ой, дронът е доста повреден. Така, трябва да много бързо да поправим дроновете. Сега може би това ще е много тъпо, ако клипа ни свърши така. Добре, топич много иска да нямаме дрони и въобще да нямаме кораб. Ало, ще ти въртите ни заминаха. Нямам какво да направя. Ти, поправи щитовете, ти! Спри да зарежеш това бърз лейзър, пусни това. Ало, ще двигателите ни заминаха. Антишип, щит, унищожи противника. Имаме ли стичане на кислород? Не. Слава богу за което. Сега успеем да стрелнем. Давай, унищожи щита. И той е мисна, боже мой, той е мисна. Шибане бот мисна. Дроне, разочарова. И пак мисна, what the fuck, дроне.
Не, нашия приятел няма кислород. Защо нямаш кислород? Имаме теч. Имаме дупка в корпуса. Ой, дупката в корпуса е поправена, така че вече кислородът няма да изтече там. И стаята е добре, така че може да се поправим двигателите и да имаме малко повече доч. Също така кислородът ни тук ще беше унищожен. Fuck that shit. Ай ще приемем. Само защото нас пукаха от бой. О, боже мой, това беше трудна битка. Коя е пулката? Не пращайте бим дронове. Когато противника ви има щит. Но всъщност, докато моите поправяте, ще дигна още едно такова. Сега вече може да захраним два дрона. Надявам се. Така. Също така, вече не мога да контролирам вратите. Да. Копчето ми не работи, кое значи, ще трябва да изпратя топ пич да поправи вратите. Ти, идвай си обратно. Има 20% Evasion, което е проблема, но направо напотрошиха тоя битка. Просто бяхме напълно унищожени. Така че ако намерим някъде магазин по пътя, ще е много хубаво. Ще намерим шивани метеорити. О май гад, не. Чайте, захраним щитовете. Събрахме да захраним щитовете. Антишип и бърз лейзър. Така. Те имат малко по-хубав щит от нашия, но това беше кратно. Battle of the Shields, bitches! Сега те са мъртви, защото да, етия шибани метеорити, които ги удрят, ще ги унищожат най-вероятно. Така взехме две ракети, един дрон парт и скрап. О май гад, добре. Оцеляхме, щастлив съм. Ако намерим и магазин, където си хвилим... О, боже мой магазин! Continue. Repair all. Ох, фак, колко пари дарахме. Drone recovery arm и scrap recovery arm. Drone recovery arm... Не чекате никакво имаме. Ship equipment... NG Med Disposable. Това е доста хубаво, но мисля да го сменя. Всъщност, Store. Ето Automatic Reloader ще взема, надявам се. Всъщност ще много да го купя. Имам 40 скрап. А може би защото... Чайте само да видя нещо. Да, трябва да продам едното. Не искам да се хилвам. Това с хила не ми харесва, въпреки че това може да е грешка, разбира се, но ще взема Automatic Reloader, за да могат оръжите да следят 15% по-бързо. Също ще стане много добре, когато ето пеш дигне левел, което е скоро, надявам се. Кудро може да купим гориво. Окей, продължаваме. Имайте преди, че аз не съм професионалист на тази игра все още. Играл съм сигурно 20 на пъти. Така че може да правя много големи грешки. И някъде на борда ни има противници. Които искат да убиват капитана? О май гад, те са много. О май факинг гад, те са много. И познайте къде се бият, в медицинския кабинет. Джонс, не умирай, хилвай са. Джони! Моля те, не умирай. Така, доколкото виждам, всички ще се сбият доста добре, смисъл. Тъй като се решиха да се бият в медицинския ми кабинет. Бублечка, убий противника. What the fuck, той е мъртъв? Окей, не Бублечка, ти не си капитан. Бублечка, отивай си на мястото, моля ти се. Джони, ти си капитанът. Ти ела тук, нали така? Ти беше на щитовете. Точно така. Шуцел, както се чете името ти, отивай на оръжията и ти си тук. Добре, супер. Jump. О, фак, не може да... What? Не може да стигнем до тука? Вие удали ли се трябва да се вършваме назад? Това е ужасно. Ах, трябва да скокнем в небилата. Може да не настигнат още хора. Някакъв бот.
И бота ни напада много сериозно. Така че ще му пуснем два дрона. Всъщност не можем. Фак, не стига пауъра. Трябва ни едно пауър, за да може да пуснем двата дрона. Добре. Това е хубаво да се знае. Ти уби това, ако можеш. Да имаме прекалено много неща, които... О, фак. Добре, ще се опитам да убиваш титулите. Добре, пичуте не са шугават обаче. Можем да избягаме от тях, но аз предпочитам да умра като мъж! Унищожи дроните! Също така някъде на шибания кораб има... Пожар! Пожар! Нямаме врати! Нямаме медичка! Фак! Всичко е ужасно, нямаме кислород! Имаме пожар при вратите! Каптън! We're going to lose this battle! Не, бублечка, трябва да поправим кислорода. Шит! Още пожар. Също така можеше да изпратим лазер да бие по оръжията. Фак. Ти поправи това. Фак. Не, буба, не! Бубата е ужасно бавна. О май гад, бяхме унищожени. От един шибан дрон с ракети, лазери и два шибани дрона, което не го очаквах. И каква е пулката? Buy more guns. А това беше кратък клип. По принцип умирам на предпоследното или последното ниво, но и такива неща не се случват. Поне не е с толкова раб. Но, благодаря, че гледахте, това е Faster Than White. Сега мога да рестартираме или да почнем от начало, смисъл да почнем от начало, няма сейф, няма quit. Нямате втори опит, може да започнете от начало с различен кораб и така нататък. Колко жалко. Също така може да разглеждате корабите без стаите. Та, бъде, че гледахте, оставете коментар какво мислите за играта и... Бай-бай!